Платен репортаж по България On Air. България се оформя технологичен хъб на игралната индустрия. Това стана ясно по време на откриването на 14-то издание на международното изложение БГ и съпътстващата го конференция EEGS. Според Ангел Ирибозов, председател на управителния съвет Асоциация на игралната индустрия в България, която е първата браншова организация в страната, основана през 1992 година и организатор на изложението, компании от цял свят избират да инвестират в страната и да пренесат офисите си тук. Изложението демонстрира и налага стандарти в сектора, като всяка година имиджът и популярността на събитието растат и се превръщат в център на технологично развитие и иновации, които определят бъдещето на игралната индустрия. Изключително се радвам, че за 14-ти път успяваме да съберем есенцията на игралната индустрия, на този високотехнологичен сектор от цял свят в рамките на Балканското изложение на игралната и развлекателната индустрия. Аз много се радвам, че такава голяма конференция поставя България на картата на Европа и не само на световните изложения и събития. На пресконференцията при откриването на изложението експерти от бранша и гости от целия свят дадоха актуални данни за игралната индустрия в България, отговорната игра, технологични тенденции и ролята на изкуствения интелект за подобряването на потребителското изживяване. Голями са предизвикателствата. Първо предизвикателствата в бурното развитие на платежните системи, които съответно намират отражение и в сектора. Предизвикателства свързани с криптовалути, държането на криптоактиви. Това са предизвикателства както пред банковия сектор, така и пред нашия сектор, който в една или друга степен има технологии подготвени за реализация в този сектор. Платен репортаж по България On Air.